Здравейте всички отново, които не гледате. Аз съм Делиус, аз съм тук на Laser Gaming. Да, точно пред вас съм. Кажи, какво съм спечелил? Да, you return on reward. Тя в мен. Гадното е, защото не можеш да си вадиш цигарките, деца дис го извърш. Трябва да бакстепнеш някого и се превръщаш веднага в него. Да, хора. По-добре предлагам да не убивате хевита. Защото много почвате да сте Трябва ви Трингър или Cloak and Danger. Да. Аз използвам Cloak and Danger, защото... Аз съм за Трингър. За теб съм. Точно за теб съм. Ти с коя ножка си? Бакстапнахме го, браво. Аз го бакстапнах го, как? Аз минах зад него. Да, и видяхте как се преобразих в спай. Ой, как ми изкара къла. Това ти ли се? Не. Те мъннаха и аз да го бакстапна. Поседим тука, бе. Да, хора. Абе, гледай как се бута тоя, бе! Мали, 55 кила съм направил. Има един от нашия отбор, Ликахей се казва, и има същата снимка като твоята. Той е на 5-то място. Аз ще бак зад на един. Мале, много яка тази ножка, бе. Мале, и колко кило направих с нея? Аз повече успайте си какво направих с нея. 26 кила се направил. Аз 30 и няколко кила направих с нея. Глей, Джубек, кил след кил, глей какво правя. Този път умрах. Ма кил след кил, човек. Какво стоиш тука? За да ги бакстапвам докато излиза. Защо се буташ мен? Какво заседвам тука? Човек тука бати кил след кил ще направя. Аз вече умрях. Ама все пак го убих. Един път исках да ме трейднеш, помниш ли? Юра Търнал Релар? Аз бях втория, който беше излезнал през портала. А първия? Първия беше един скаут. Ние имаме ли медик? Никой не е медик. Чай, че зацепи. Тука как се бъгвам? Да капчваме. Чакай, че аз тук ги бакстапвам. Ма не, кил след кил. Човек, това бе яката ножка. Глей, човек колко правил, бе. Мале, тук знаеш колко... Не, дете никога не ми помогна. Убиха ме. Мене убиха, аз кил след кил съм. Вижда колко бързо станах 50 кила. Аз тръгнах 62 кила. А това?
Your Turner Reward и той е пищак, къде аз не забрах името, къде го имам, много си приличат. Комплекса сигурно. Кои? Ела за малко, за теб съм. Ела там. При капчета. Така се насъчеш газа. Виж, ето е пищак и е тази ножка Your Turner Reward носи. Мале, бакстап на го тъмът, слизнах и вина бакстап. И хеви... това ми е любимата ножка вече. Мали, къде го изстрелях един скал? Ти къв си, бе? Спай! Сиора Търнал Релард го изстрелях. Върна ли, бе? Да, бе, той беше с бомк. И го изстрелях супер надалеч. 66 кила. Ела, взем контрол point. Как ги кили той? С пайцка. Лепна ми хетката. Кой? Един. Аз си бъда Дейтрингъра. Датката. Аз съм с Дейтрингъра. Окей, аз вече. Аз ще умра. Да, умрах. Не си ли с Дейтрингър? Ама, като не мога влезеш в тяхната база, човек. Ти се задръжваш в тях и не мога да се измъкнеш. Ух! Аз имам 2 медала. Глей! Не мога мина от тях. Уе, къде ме изпращате, човек? Бихме. Още снимам. Чули? Какво? Още снимам. Умря ли? Да, умрях. Видях как те беше едно пайро при теб. Да, ама аз съм Дейтрингър. Бакс, отколха ме. О, къв този як меч, бе? The Festive Aliener. Аз имам 74 кила. Добре, това е за този клип. Да знам, ще го харесали, коментирайте, уточнявайте и чао. Чао, къде? Чао.